с положителен тест. Здравейте, започна брифингът във връзка с разпространението на COVID-19 в страната. Излъчваме го на живо от Министерския съвет сега. В лечебните заведения в страната са настанени 3191 пациента, от които 239 са настанени в интензивни отделения за интензивно лечение. Заетостта на леглата на национална база от разкритите легла за лечение на пациенти с коронавирусна инфекция е приблизително около 30%, а тези в интензивните отделения приблизително около 20%. По отношение на лекарите. Лекарите в страната, положителните до момента, лекари, медицински сестри, санитари, фелшери и други са 2664. В момента активните случаи са 1276, от които 90 са в лечебни заведения. Само 7 са в интензивните структури на страната. Виждате, че в момента навлизаме в изключително сериозна фаза на епидемията в Република България. След малко доцент Кунчев ще представи данните за страната, данните за Европейския съюз, къде се намираме, и данните за Балканския полуостров. Най-важното нещо, за което искам да благодаря на всички български граждани, е съзнанието, което проявяват, и разума, който надделява в момента, и спазването на противоепидемичните мерки. Най-ефективната мярка от всички е носенето на маска на закрито. Това е мярката, която спасява човешки живот, това е мярката, която намалява пациентите, които имат нужда да постъпват в лечебно заведение. Следващата мярка е физическата дистанция и социалната дистанция. Препоръчваме на всички български граждани да избягват събиранията, да избягват струпванията на публични и обществени места, да ограничат пътуванията, ако те не са необходими. От самото начало говорихме, че през есенно-зимният сезон процентът на положителните пациенти с коронавирус ще се увеличи, и това беше очаквано. В тази ситуация най-важното, най-важната мярка е да проявим разум и да мислим за всеки човек, който е до нас, за нашите близки, за нашите познати. Тези, които можем да предпазим, и тези, които можем да заразим. По отношение на обезпечеността в държавата, имаме достатъчно количество лични предпазни средства. В момента приключихме процедури, по които ще бъдат доставени допълнителни количества, за да обезпечим нуждите на държавата с месеци напред. Днес пристига още количество ремдесивир, 1700 флакона, част от договорираната доставка за България за месец ноември. Следващото количество ще пристигне през другата седмица, което ще бъде в размер на 4300 флакона. Нямаме недостиг на медикамента ремдесивир. Най-важното, което искам да кажа, нека всички български граждани, които имат симптоми на коронавирусна инфекция, които лежат в лечебните заведения, да не гледат на лекарството ремдесивир като панацея. Всеки един медикамент, който се прилага и участва в терапевтичните схеми за лечение на пациенти с коронавирусна инфекция, има и странични ефекти, както всеки един медикамент, който наблюдаваме. Винаги лекарят преценява ползата и риска от прилагането на всеки един медикамент. В терапевтичните схеми
Освен ремдесивир съществуват и други препарати с противовирусно действие. Лечението на пациенти с ремдесивир става по критерии, които са утвърдени от експертния съвет по анестезиология и интензивно лечение. Тези критерии са изпратени до всички лечебни заведения. Понеже отново имаше въпроси, днес отново ще бъдат изпратени до всички лечебни заведения. Всяко едно от лечебните заведения от началото на епидемията и до момента работят по протоколи, които са достъпни в света и в Европа и които са доказали своята ефикасност. Всички болници, които имат най-голям опит в лечението на пациенти с коронавирусна инфекция, обединиха своите усилия и изработиха единен протокол за лечението на пациенти с коронавирусна инфекция. В този протокол той обединява усилията на абсолютно всички от началото на епидемията до момента. За да може да се направи един такъв протокол, трябва да мине време, трябва да се оцени какъв е ефектът от лечението на пациентите с коронавирус, които да се проследят във времето, да бъдат направени образните изследвания, да бъде направено функционално изследване на дишането, за да се види какви са трайните лечебни резултати. Този протокол ще тръгне днес към лечебните заведения в страната, за да могат колегите да се запознаят с него. Всички работят по този протокол. В него са описани всички стъпки, всички индикации за лечение, всички подходи от лечебна гледна точка. В него, освен ремдесивир, в него участва и хлорокина, за който много говорихме по тая тема. Той се прилага по лекарско предписание, той се прилага по специален мониторен контрол, има си специфични индикации за започване на лечението. Нямаме специфичен медикамент за лечението на коронавирусната инфекция. Надяваме се скоро той да бъде открит. Както се надяваме Европейската комисия да успешно да приключи договорирането на ваксините и през април ваксините да бъдат тук за българските граждани. Тези, които имат желание доброволно да могат да бъдат достъпни за тях и да си ги сложат, за да могат да преодолеем по един или по друг начин тази световна пандемия. Вие виждате, че България не прави изключение от Европа, не прави изключение от Балканския полуостров. Ние все още запазваме едни, бих казал, сравнително добри места по заболяемост и смъртност в Европейския съюз. Но това зависи от всички нас, от правилното ни разбиране за мерките, от правилното ни разбиране за ситуацията такава, каквато е в момента. Изпитвам изключително неприятни чувства, когато виждам в интернет хора, които не спазват мерките. Хора, които продължават да търсят вратички в закона, за да нарушат дисциплината. Сами си давате сметка, че това коства човешки животи. Не го правете. Не е време за празнуване, време е за разум. Време е за помощ на медицинската система. Време е за солидарност. Време е за връщане на доверието в българските лекари и подкрепа на всеки един от тях. Благодаря ви. Давам думата на доцент Кунчев да ви представи данните за България, за Европейския съюз и за Балканския полуостров. Благодаря. Вие, предполагам, ще разполагате с презентацията, така както сме я подготвили. Аз ще ви кажа само цифрите. Само, че преди да почнем, се иска само едно нещо да отбележа. Следя максимално плътно информационния поток, не само в електронните средства за масова информация, и във вестници, и в социалните мрежи, и ми прави впечатление едно нещо. Налагането на някакъв извод за тотален хаос в системата. Ако твърдя, че всичко е идеално и всеки получава абсолютно навременно на секундата помощ, сигурно няма да съм прав. Но нека да погледнем цифрите. В момента в болниците в България се лекуват 3200 души. Те получават пълната медицинска помощ, включително лечебните препарати, които получават болните в целия свят.
Много е лесно на фона на тия 3200 души да намериш трима, при които е имало забавяне на линейката, при които не е имало навременно приемане в болницата, при които е имало някакво неразбирателство между общо практикуващ лекар, спешна помощ, болница и така нататък. Сигурно ги има и ще продължи да има. Но фокусирайки вниманието върху този 0,1%, защото то е точно толкова, създаваме впечатление за хаос. Къде е хаоса? В това, че колегите не могат да се приберат вкъщи по една седмица, или че в момента болничната помощ изнася на кърба си цялата тежест на кризата. Не е честно да се отнасяме така към тях. По отношение на данните. Много точно ги обобщи министъра. Положението в Европа е изключително тежко. То е най-тежкото в целия свят в момента. Просто континента влезе в кривата на повишаване на заболеваемостта и то значително, като има и значителни разлики. От картата, която ще видите, се вижда, че всъщност континента вече е абсолютно тъмно-червен от всяка гледна точка. Има само 6 страни, които са все още в оранжевата зона. Ако искаш, ще ви кажа, това са Норвегия, Финландия, Латвия, Естония и Гърция. Всички останали са с заболяемост над 120 на 10 000. Нашата 14-дневна заболяемост, знаете, че така ги изчисляваме, за този период е 388 на 100 000. Тъй като това е две седмици назад и е усреднено, реално, ако погледнем вчерашния ден, тя вече достигна 430. Но тъй като сравняваме данни, сравними с всички други държави, приемаме 388 на 100 000 и ще ви кажа, това ни нарежда на 17-то място сред 30-те страни от Европейския съюз и Европейското икономическо пространство и на 4-то място на Балканския полуостров. По отношение на смъртността. Смъртността в България за този период е 5,20 на 100 000, което ни нарежда на 10-то място в Европейския съюз и на 4-то място на Балканския полуостров. Само за сравнение, по отношение на 14-дневната заболяемост някои държави, посочвам конкретно Чехия и Белгия, съобщават стойности на над 1400 на 100 000. Повтарям, при нас е 388. Докладват се и високи стойности на 14-дневна смъртност. Например, Чехия, тя достига 19,1 на 100 000. Белгия, 11,4. Унгария, 7,3. При нас в момента тя е 5,2 за целият този период. При сравнително благоприятно положение и без да се губи време и при спазване на досегашните мерки, но в начина по който ги спазваме, който не е задоволителен, няма проблем теоретически ние да достигнем нивата на Чехия и Белгия. И само за сравнение ще ви кажа, че ако това стане, ние ще имаме над 10 000 новозаразени дневно и над 300 смъртни случая дневно. Това са реални данни за реално съществуващи страни в Европа. Разбира се, не е задължително този сценарий да се разиграе, но е абсолютно възможно. По отношение на разпространението по области, 14-дневната заболяемост, за съжаление, тук нещата твърдо върват, всички области да влязат в червената зона. За момента само 3, това са Видин, Добрич и Силистра, остават в оранжевата зона. Всички останали са с заболяемост над 120 на 100 000. Много вероятно и те да влязат там. И ако ви прави впечатление едно нещо, вижте една област, която преживя страхотен стрес, която преживя много тежък епидемичен взрив, в който беше намесена включително и болницата в Добрич, къде е сега, след взетите мерки. Айде после някой да ми обяснява, че няма значение какви мерки се вземат и какво става. От най-тежката ситуация в България, в момента те са в тройката с най-ниска заболяемост. По отношение на разпространението по области, това е също нещо, само че представено на картата. Виждате, че най-северо-западната и северо-източната част на България все още остава в оранжевата зона. Съвсем накратко, и трябва да ги имате, и тогава се вижда, по отношение на епидемиологичните показатели, 14-дневната смъртност, очевидно за всички, върви стремглаво нагоре. Този процес продължава и тази седмица. Същото е по епидемичния показател 14-дневна смъртност на 100 000, той плътно следва заболеваемостта. По-интересен показател е седмичен брой на тестовете, където достигнахме 900 теста на 100 000 население. Вие знаете, че говорихме, че има един минимален показател от 300, който трябва да имат страните, за да се признават данните им. Ние сме вече 3 пъти на този показател. Много ли е или малко 900 на 100 000? Средното за Европейския съюз е около 2000. Има страни с 7 000 теста на 100 000 население. Така че е
достатъчно, задоволително. То ни дава данните, които искаме, но разбира се, може да бъде и повече, ако се организират различни скринингови програми. Положителност на тестовете, тя също върви нагоре. Вие виждате, че даже положителността за средния период е сравнително по-ниска, но на практика през последните няколко дни тя се движи между 30 и 35%. От всички изследвани лица дават вече положителен тест. Хоспитализираните и тези, които са в интензивни отделения, дадено е, виждате, те общо взето следват кривата на заболеваността. По-важното е в тази ситуация какво ние считаме, че трябва да се случи и да се направи. Сега, честно казано, аз не споделям на 100% оптимизма на част от управляващите за това, че при този темп на спазване и при този темп на нарастване ще постигнем кой знае колко добри резултати. Мисля, че можем да обобщим няколко предложения, аз поне съм ги обобщил в 7 точки и 2 предложения, които ще ви споделя. Първо, очевидно е, че ние ще трябва да удължим мерките и след 12 ноември, когато свършва действието на сега действащата заповед на министъра, като всички предвидени мерки трябва да останат минимум до края на ноември, а най-вероятно, ако така се развиват нещата, и за по-дълъг период. Мисля, че е време да помислим за ограничаване работата, включително и на заведенията, които не затворихме сега. Това са различните предлагащи храна, ресторанти, кафетерии и така нататък, да бъде ограничено до 22 или 23 часа. Това трябваше да го решим, нали, в диалог с тях, но това е една от мерките, които е приложена почти навсякъде в Европа и очевидно дава някакъв, макар и не кой знае какъв огромен резултат. Вие знаете, че се опитваме от много мерки с малки ефекти да получим големият ефект. Ограничаване на присъствената работа в офисите до максимум 50%. Вече трябва да бъдат задължени тези, които могат да работят извън офиса, да го правят, като не допускаме повече от половината от присъстващите да бъдат на едно място. Специална препоръка по отношение на Министерството на образованието и науката. На този етап вече считаме, той сега става, знаете, че в момента на база на изработените критерии всяко училище има право да поиска от министъра минаване в дистанционна форма на обучение, само че при тези данни за 25 от 28-те области, аз мисля, че е редно да се помисли това да става на по-широка основа за цели области в групата от 5 до 12 клас. По същия начин да се преустановят всякакви извънкласни дейности и занимания на учениците, ако са извън рамките на паралелката, като това трябва да важи и за учениците от 1 до 4 клас, всъщност за всички обучаващи се. Горещата ни препоръка към автономните самостоятелни висши училища е да преминат изцяло на дистанционна работа. Единствено изключение може да се направи, голяма част от тях вече са го направили, но би трябвало да важи за всички. Изключение трябва да се направи само за медиците и то само за упражненията, тъй като за тях това е ключово важно и вие знаете, че ние в момента ги ползваме дори да работят не в COVID секторите, но да помагат на болниците, така че да се освободи персонал. И считам, че е редно да минем на възстановяване на този период за хората над 65 години да пазаруват в зелен коридор от 8 до 10 часа, като през това време не бъдат допускани други граждани, а съответно пък те да нямат право да пазаруват в останалата част от времето, с което се стремим да отделим най-рисковата част от населението и да ги предпазим максимално. По отношение на предложенията, докато го обмисляхме, една страна вече го осъществи, друга е на път да го направи. Считаме, че по отношение на медицинския персонал, определен като контактен на случая на COVID-19, следва да не се прилага 10-дневна карантина, а да бъдат освобождавани от карантина и да останат на работа след отрицателен PCR тест, направен минимум на третия ден от контакт, което намалява риска от предаване на заразата в много голяма степен, а ни осигурява възможност да ползваме този персонал, от който така много се нуждаем. И последното предложение, то не зависи от нас, то е в ръцете на законодателя, но мисля, че е много важно. Това е спешно да се дадат правомощия на министъра на здравеопазването в условия на извънредна епидемична обстановка да командирова медицински специалисти от различни лечебни заведения. Какво имам предвид? В
момента. Цялата тежест се поема от болничната помощ. Време е колегите от доболничния сектор, които никак не са малко, там имаме специалисти от всички видове и вътрешни болести, и пневмолози, и инфекционисти, да се включат в тази борба, за да бъде малко по-равномерно натоварването и за да може да се справи здравната система с изключително тежкия период. Благодаря. Професор Балтов. Уважаеми господин министър, ще съобща данните за София град. До момента общо са засегнати от коронавирусна инфекция 21533 човека, от които на домашно лечение са 15980. Това са обобщените данни. Излекувани са 4809. Броя на разкритите легла в София след заповедта на министъра, която мисля, че вече знаете всички, че трябва големите болници да осигурят по 200 легла, а по-малките между 40 и 50. До момента разкритите легла са 3000, от които 250 са за интензивно лечение, т.е. за хора, които са в крайно тежко състояние и нуждаещи се от апаратна вентилация. В София до момента приетите в средно тежко състояние са 713, това са данни от тази сутрин, и 107 от тях са в интензивните отделения. Или общо 820 са на лечение в болниците. Като цяло мога да кажа, че натиска върху болниците е изключително сериозен в София. Пирогов е една от болниците, която вече осъществи и направи 200 легла за средно тежки пациенти и увеличи броя на леглата си за интензивните пациенти, които се нуждаят от реанимация. Искам да благодаря и на всички граждани, които спазват мерките, които наистина разбраха какво е да има този сериозен натиск върху болниците и върху нас и ни помагат по този начин. Дистанция, маски на открито, аз бих казал и на закрито, когато има повече хора на едно място, и дисциплина, и самоконтрол. Винаги това е много важно да се казва и няма да спираме да го казваме постоянно винаги. Друго, което бих посъветвал, много хора се обаждат по телефона. Лично на мен всеки ден ми се обаждат не по-малко от 30 човека, които ме питат какво да правя. При първите симптоми, които имате на неразположение, на увеличаване, леко повишаване на температурата, мускулна слабост, все едно имате мускулна треска, останете си вкъщи, не ходете на работа. Поне 1-2 дена стойте вкъщи. Ако проблемите се засилват, имате проблеми, обадете се на личния си лекар. Потърсете помощ от него. Нека той да знае какво е вашето състояние. Когато нямате личен лекар, разбира се, може да потърсите органите от РЗИ или съответно да се обърнете към други специалисти. Болниците никога няма да откажат такова нещо. Но трябва да има едно диференциране на лечението на тези пациенти. Защото в момента изключително сериозен е натиска върху болници, които извършат реално един триаж, който би може да бъде направен от личните лекари. Ако личният лекар поеме отговорността и поеме лечението на леките пациенти буквално от първия ден, когато пациента потърси контакт с тях, до момента, когато те наистина имат нужда от лечение в болница, това нас много ще ни облегчи. По този начин ще намалиме и натиска върху болниците, който в момента наистина е доста сериозен. Благодаря. Въпрос към министър Ангелов. Доцент Кунчев каза, че чрез тиражирането на случаи, на които е отказан прием, се всява напрежение в здравната система. Може ли обаче да кажете какво трябва да предприемат хората, които чакат пред болници, които обикалят и им е отказан прием? Какво да направят на практика? Всеки един пациент, който счете себе си за спешен, има право да потърси помощ във всяко спешно отделение в страната. Това е наредба 25, която продължава да съществува. Нито едно лечебно заведение няма право да откаже помощ на пациент, който се самоопределя за спешен. Това е разписано в наредбите. Разбира се, ситуацията е вече по-различна от преди. В голяма част от спешните отделения и онази вечер в Бургас, и вчера и в София, като ходих по болници, влиза пациент, който пациент е положителен. Има си протоколи за дезинфекция, има си протоколи за изолация, има си протоколи за извършване на работа. Затова
налага някои от пациентите, които могат да изчакат, това е така нареченият триаж, който може да бъде извършен и се извършва. Пациент, който може да изчака в линейката, е погледнат, преценен е, той може да изчака в линейката. Пациент, който не може да изчака в линейката, той влиза и е на друго място. Лечебните заведения, където могат да отворят допълнителни портали за спешна медицинска помощ, знаете това, което говорихме с фургоните. Всеки, който търси възможност да стигне до лекар, да има такава възможност. Проблема е един единствен. Възможностите не са неограничени. Именно затова е нашият апел към всички хора. Ако те проявят разум, ако се спазват мерките, най-простичките мерки, които сме разписали, носенето на маска, дезинфекцията, миенето на ръцете, спазването на дистанция, избягването на струпвания, не ходенето на дискотеки, на барове, непосещаването на големи търговски центрове, където имаме възможност от по-интимен контакт в асансьори, в коридори, в кина, на тези места, където е опасно и можем да предадем вируса. Ако тези хора ограничат тези контакти, все по-регулярен ще бъде потокът от пациенти, регулиран ще бъде потокът от пациенти към лечебните заведения. Именно за това са тези мерки. Тези мерки не могат да спрат разпространението на вируса. Той в момента се разпространява дифузно в страната. Той нямаме, много са малко вече местата на изолирани колективи, където да се разпространява вируса и да кажем, че имаме огнище. Говорим за дифузно разпространение. Ние не можем да го спрем. Но можем с тези адекватни мерки да го контролираме. Да, обмисляме въвеждането на зелени коридори за уязвимите групи. Но каквито и правила да напишем, каквито и заповеди да издадем, ако хората не вярват в тези заповеди, ако хората не вярват в думите на лекарите, то тогава няма как тези неща да се спазват. Няма да постигнем медицинския резултат, който целим. А медицинския резултат, който целим, е именно да намалим натиска върху лекарите, върху сестрите, защото голяма част от тях, повярвайте ми, са от март месец. Те не излизат от болниците. Това е основното, което ние целим. И се надяваме да го постигнем. Със сигурност има много примери, както каза доцент Кунчев, в държавата, където имаме забавяне на линейки. Виждате, увеличихме колите в София. В София е най-големия натиск. В София е най-големия натиск. Не е проблема на информационна система. Данните се подават към координационния център. Леглата са факт. Докато отиде линейката, вече леглата са заети. Снощи се чухме последно с професор Балто в 1 часа. Той каза, долу е блокирано. Разкривам още легла. Пирогов вече има 205 разкрити легла от вчера. Не е въпрос на заповед на министъра. Директорите правят тази организация. Създават реорганизация, закриват клиники, местят хора, командироват хора. Лекарите и сестрите, които влизат все повече в тези клиники, стават все по-малко, защото голяма част от тях са контактни. Голяма част от техните близки са контактни. Ето това лимитира възможностите на здравната система. И за това ние апелираме към хората да проявят разум. Защото само той ще ни спаси. Нищо друго. Остава въпрос, следите ли казахте самоопределя се като тежко състояние, самоопределенето свързано ли е с COVID и трябва ли пациента, самоопределяйки се като тежко болен, да има преди това направен тест, за да е сигурен, че е болен от това, а не, няма някакво друго заболяване, което налага спешното му приемане. Как тук се диференцират нещата? Аз съм работил в спешна помощ. Тази наредба е съществувала винаги. Всеки един пациент, който прецени, че се намира в състояние, което е спешно, под каквато и да е форма, той има право да посети спешно отделение, да бъде прегледан от лекар, да му бъдат направени изследвания
и когато и лекарят е длъжен да прецени дали той е спешен или не. Не говорим за COVID, не забравяйте, че освен COVID има много други състояния, които са спешни. Хората продължават да получават инфаркти, хората продължават да получават инсулти, продължават да кървят, някои перфорират язви, имат остри холецистити, остри панкреатити, някои получават аневризми. Това са изключително сериозни неща. По-важното за хората да знаят е, че системата като система е обезпечена. Снощи говорихме с премиера в 3 часа през нощта. Тъй като през деня правихме планове за доставката на лекарства, за лични предпазни средства, той се обади и каза: в таблицата, която е пред мен, не са написани месеците, за които държавата има готовност. Месеците, просто таблицата не беше излязла. За 6 месеца България е готова напред с лични предпазни средства, с дезинфектанти, с консумативи. Но ако натискът продължава да се увеличава, ако разумът намалява, тези месеци ще се намалят, защото количествата ще бъдат променени по нашата прогноза, която сме направили. Виктория... Ако разумът надделее, ние ще победим и ще го победим заедно. Няма да стане един по един. Спасението поединично вече не е решение за никой. Днес заместник министъра на здравеопазването пътува за Шумен. Там има сериозен проблем. Там има сериозен проблем с натиск върху болницата от много заболели. Има проблем с хора, които се притесняват да влязат да лекуват тези пациенти. Те са живи хора, те са лекари. Много трудно можем да убедим някой да влезе, защото и лекарите са на предела на възможностите си и сестрите. Другия заместник министър пътува за Северозападна България. Ситуацията в страната е сериозна. Имаме възможността, имаме капацитета да променим нещата и то зависи, пак казвам, от всеки човек. Министър Ангелов, може ли да кажете, съгласни ли сте с предложението на Здравната каса за издаване на електронни направления за тестване с PCR? Най-вече заради факта, че те дават 5 критерии, при които човек да се тества, не са ли те твърде много? Аз се запознах с интервюто сутринта. Винаги съм казвал, че решенията, които вземаме, са информирани. И ще си позволя пред вас да прочета едно писмо, което е входирано до мен, до двамата представители на държавата в надзора, до доцент Кунчев, до управителя на НЗОК и до доктор Маджаров. Той е от Националното сдружение на общопрактикуващите лекари. В това писмо, което е входирано на 15 октомври, се казва следното. Колегите предлагат два варианта, на които общопрактикуващият лекар да назначава тест. Не е написано какъв е тестът, дали е PCR, дали е антигенен тест. С два варианта. Вариант едно. Чета ви дословно от писмото. На всички пациенти с поне едно оплакване според заповед на Министерството на здравеопазването от 14 август. Клинични критерии. Всяко лице с поне един от следните симптоми. Поне един от следните симптоми. Кашлица, треска, затруднено дишане, внезапна поява на аносмия, агеозия и дисгеозия. Или диагностични образни критерии. На всички рентгенологични данни за лезии съвместими с COVID-19, ако е извършено изследването. Вариант 2. В скоби, по-удачен вариант, но подлежи на обсъждане. Първоначален тест се провежда при пациент с наличие на поне 4 от изброените критерии. Подлежи на обсъждане в скоби. Новопоявила се температура, новопоявила се кашлица предимно суха, новопоявила се силна отпадналост, новопоявила се загуба на вкус или обоняние, новопоявило се затруднено дишане или недостиг на въздух, миалгия,
кислородно насищане под 92% или под 88%, ако пациентът е с хронична обструктивна белодробна болест, при проведена пулсоксиметрия, ако има такава възможност. При пациент с рентгенографски или сити данни за вирусна или друга пневмония, независимо от симптомите. Бележка. Информация за преобладаващият брой симптоми може да бъде придобита чрез телефонна, скоби индиректна или в присъствието на пациента директна консултация, като първата е препоръчителна. Телефонната консултация е препоръчителна. Изборът на вариант не зависи и не е решение на медицинското съсловие. А в тази ситуация аз казах варианта, който е посочен като удачен, след разговори с тях, който проведохме, те казаха, че предпочитат втори вариант. Обединихме се около втори вариант и казах, по начина, по който е даден от тях, да се направи копи, пейст и да се заложи в проекта за националния рамков договор. Това е писмото, което е входирано от тях. Добър ден. Ако искате достъп до това писмо, може да го получите. Благодаря ви. Добър ден. На принципа, че главният държавен здравен инспектор предлага, министъра превежда в заповеди, кои от изборените много допълнителни мерки от доцент Кунчев ще бъдат оформени в заповед? Ако да, от кога? Доцент Кунчев днес ще проведе разговори с експертните съвети по епидемиология, по инфекциозни болести. След като проведе тези разговори, всяка една от мерките ще бъде прецизирана, която той предлага и съответно, когато издам заповеди, вие ще бъдете първите, които ще ги получите и ще бъдете уведомени. Знаете, че винаги пускаме прессъобщение. В допълнение на казаното, държа да подчертая, че голяма част от тези мерки, които доцент Кунчев предлага, вече са приложени в страната, в много области, в много училища, в ежедневна връзка сме с министъра на образованието и науката. Имаме разработени критерии. Всички училища, които подадат заявление за минаване в дистанционна форма на обучение, се одобряват от министъра на образованието и науката. Защо това е така? Защото има области, има училища, в които няма нито един положителен с коронавирусна инфекция. Всички ние знаем, че присъствената форма на обучение е най-ефективната, най-ефикасната. Защото, повярвайте ми, ще дойде време, когато ще почнете да задавате въпроси, защо имаме проблем с нивото на образование на децата ни. Трябва да съобразим всяко едно решение. Отговорността е на правителството в лицето на неговия министър-председател, отговорността е в лицето на министъра на здравеопазването и на всички министри, които са относими за решаването на тази криза. Всяка една мярка трябва да е добре обмислена. Всяка мярка трябва да е приложима. Всяка мярка трябва да може да бъде контролирана. Всяка мярка трябва да се спазва и разбира от българските граждани, за да доведе до медицински резултат. В противен случай, мерките остават на хартия, резултатът е нулев. Не търсим нулев резултат. Търсим резултат, който да даде медицински постижения. Нищо преди две седмици изложахте увеличаващия се брой на починалите. Дали е резултат от това, че болниците са под сериозен натиск или е пряк резултат и от растящия брой случаи на дневна база? И как лекуваме? Тоест, има ли наистина риск в ръст в смъртността? Ръста смъртността има и той се наблюдава не само в България. В България не се дължи на натиска върху здравната система, дължи се на други неща. Българските граждани продължават да търсят лекар късно. Вие виждате, че в числата, които даваме и от възрастта на хората, които са в статистиката, които за съжаление губят битката с COVID, има много млади хора. Наблюдаваме едно подмладяване. Това, което забелязваме
във всеки един такъв случай е, че тези хора търсят много късно лекарска помощ. Тогава, когато почти целият бял дроб е засегнат от заболяването. Това е много опасно. Много е важно, когато се появят първите симптоми, да се търси лекарска помощ. Защото само експертната преценка на лекаря, дори и по телефона, може да спаси човешки живот. Не се самолекувайте, не започвайте панически употребата на медикаменти. Чуйте се с вашия лекар, направете възможно да се видите с специалист, който да ви посъветва правилно какво да направите. Много често хората започват някакъв тип терапия, защото тя се прилага при някой техен познат. Всяка една терапия се индивидуализира съгласно лечебните потребности на всеки пациент. Понякога употребата на кортикостероиди при определен пациент е опасна. При друг е животоспасяваща. Всичко е въпрос на лекарска преценка. Има ли риск за лечението на пациентите, които са в болниците, които трябва да разкрият по 200 легла, предвид наистина големият брой легла, които трябва да бъдат разкрити? Вие вече споменахте, че някои клиники може би ще бъдат затворени, пациенти ще се пренасочват. И още нещо, заговорихте за това да се включат колегите от доболничната помощ още преди няколко седмици. Означава ли това, че никой не се е отзовал, предвид, че самият доцент Кунчев смята да направи предложение за командироване на специалисти от доболничната помощ? На първия ви въпрос, той е много важен. Нека българските граждани да чуят отговора. Нито един пациент, който има потребности от лечение сега и на момента, не е лимитиран. Заповедта на министъра е изключително ясна. Там казваме, че всеки пациент, който има нужда от болнично лечение, постъпва в лечебно заведение, т.е. който е спешен. Там са извадени на специален режим пациентите, които имат хронични заболявания в графата продължаващо лечение. Тези, които са бременни, родилки, пациентите с онкологични заболявания, пациентите с психиатрични заболявания. Нито един пациент, който има нужда от продължаване на неговото лечение или рехабилитация, която е част от едно завършващо лечение при пациента, не е спряно. Така че няма опасност за живота и здравето на българските граждани за това, че сме спряли плановата хоспитализация или плановите операции, или за това, че ще преструктурираме лечебни заведения. Заради затварянето на клиники или структури. Нямаме такава опасност. Втория ви въпрос, бихте ли повторили? За доболничната помощ, доцент Кунчев, който смята да направи предложение да бъдат командировани лекари, имаше ли такива, които се отзоваха през последните седмици, защото вие отправихте този призив още преди няколко седмици? Има такива, които се отзовават, но ентусиазма не е голям. Затова говорим за солидарност, затова говорим, че сега е момента, когато тези хора имат нужда от помощ. Затова говорихме и за студентите, затова говорихме и за стажант-лекарите. Голяма част от студентите, и аз като студент съм работил и като санитар в лечебно заведение, и като болно гледач, и сега съществуват формата на много студенти, които работят по време на техното обучение като болно гледач в лечебните заведения. Това не е нова практика. Всеки един, който има желание, може да се включи, да работи. Много е важно хората да осъзнаят, че болничната система в момента е изправена пред изпитание. И това изпитание зависи как ще бъде преодоляно от всички нас. Виктория Симонова, господар.com. В много други държави виждаме, че военните се мобилизират, за да помагат в болниците, било то военни лекари, които да влизат, или такива, които не са медицински специалисти, но влизат като хигиенисти и така нататък. Въпросът е, защо в България търсим чрез JobsBG доброволци, а къде са военните в този случай? Предвижда ли се те да бъдат включени? Пресен пример е Белгия за точно такъв начин да се управлява пандемията. Нека да не сравняваме две несравними неща.
В момента заболеваемостта и смъртността в България не са достигнали нивото на Белгия и аз се надявам това никога да не се случи. Второ, в настоящия момент нямаме нужда от командироването на военни служители в лечебните заведения, които да извършват медицинска помощ. Там, където болниците имат нужда от доброволци, такава те си обявяват. Знаете, в самото начало, когато започна епидемията, много доброволци се отзоваха и в Пирогов, и в Военно-медицинска академия, и в Окръжна болница, и в Белодробна болница, и в Александровска, и във всички големи болници, които поеха първия удар на тази вълна. Те извършваха най-обикновени неща, като воденето на пациенти, дезинфекция, помагането в чисто лечебните диагностични дейности с помагане на санитари, помагане на сестри и така нататък. Така че лечебни заведения, които са преценили това да го направят, да го направят. В момента нямаме нужда от командироването на военни. Нещо, което обаче ще направим. Днес проведох разговор сутринта с министър Терзийски. Ще използваме капацитета на Министерството на вътрешните работи да подпомогне връчването на предписанията и съответно вдигането на предписанията в писмена форма на органите на РЗИ, заедно с коли на полицията, с полицаи, за да могат хората максимално бързо да бъдат уведомявани. Вие виждахте, че когато лятото числата бяха по-нормални, по-ниски, нямаше проблеми. Всичко си вървеше по един структуриран начин. Вие не разбирахте, че има служители, които не излизаха в отпуски, които връчваха предписания, които си изпълняваха нещата. Нямаше забавения, нямаше чакане на линейки, нямаше неизпълнени адреси. Когато започна да се увеличава експоненциално тази вълна, тогава видяхме, че имаме такъв проблем. И това не е проблем само в България. Това е проблем, който виждаме в почти всички държави, линейки, които чакат пред лечебните заведения. Пак казах, много е важно там на място да се направи триажа, за да се прецени този пациент може ли да чака в линейката и колко може да чака, и ако не може да чака, веднага да влезе в лечебното заведение. Затова в Бургас бяха отворени триажните зали. Затова в Пловдив колегите правят и ще правят лечебно заведение, което да бъде изцяло за нуждите на пациентите с COVID-инфекцията. Снощи в 1 часа говорихме с областния управител на Пловдив, госпожа Каназирева. Там също имаме сериозен натиск върху системата. Говорих вчера с директора на ЦСМП Пловдив. Той каза, че няма нужда от допълнително коли, които да извозват пациентите. Сутринта говорихме с директора на болницата във Варна, Света Марина. Колегите там вече също са разкрили максимален брой легла. Коментирахме за нуждите им от медикаменти. В момента нямат нужди от медикаменти. Днес като дойдат количествата от Ремдесивир, отново ще направим организацията, която вие видяхте миналата седмица. Ще получат Ремдесивир, ще бъде раздаден. Освен Ремдесивир има и други медикаменти, пак повтарям, които могат да се използват в терапевтичните схеми. В цялата страна имаме създадена организация, която наистина работи. Да, прав е доцент Кунчев. Има моменти, в които имаме проблем. Но тези моменти са 1, 2, 10. От тези моменти не можем да направим извод, че цялата система не работи. Защото това обезсърчава усилията на лекарите. Те са се борили цяла нощ, не са излизали от лечебните заведения, не са излизали от спешните отделения и в един момент някой някъде казва, вие не работите. А то не е така. Какво ще направите в Бърковица със старческия дом? Където само една секунда. Да. Вашата колежка, колежка в дъното да имаше въпрос, който задаваше 3 пъти, вдигахте ръка. Така, че... Министър Ангелов, Десислава Пеева, БТА, бихте ли казал, моля ви, вие или доктор Кунчев, поради забавяне на подаване на информацията от РЗИ за положителни резултати или за хора, които подлежат на карантина, как трябва да бъде издаден болничния лист с задна дата, как се оправдава отсъствието на ден 2 или 3 пред работодател и как личният лекар да вкара данните за болничния лист с задна дата. И втори ми въпрос е,
свързан с информационната система, смятате ли, че е възможно да стават грешки при въвеждането на данните? Тоест, едно лице да подлежи на карантина заради контакт и да бъде написан като положителен резултат от PCR-тест. Смятате ли, че е възможно да станат грешки? Благодаря. На първия ви въпрос по отношение на болничните листи, болничният лист започва да тече от датата на контакта. РЗИ издава предписанието си за налагането на карантина от датата на контакта. И то е в размер на 10 дни. По отношение на втория ви въпрос, отговорът ми е да. Грешки стават. Тези грешки са единични. Има забавяне на качване на данни в информационната система. Няколко дни водим разговори с колегите, които качват данните в информационната система. Лабораториите работят на предела си. Разкриваме нови лаборатории. Лицензираме нови лаборатории. Хората са тези, които вкарват данните. Казах ви, че навсякъде умората е голяма. Да, има забавяне в качването на данните. Правим проверки навсякъде, където можем да направим проверки, за да може това да бъде коригирано. Министър, за Берковица, моля ви, много е тежък случай в Берковица. Само за два дни 58 души, от които 15 медицински персонал, това е старчески дом. Как може да се овладее ситуацията в Берковица, в старческия дом, и какво ще предприемете, защото тия хора наистина са в най-рисковата група? Не е единствения старчески дом, в който има проблем. Знаем за този случай. Всички пациенти, които имат нужда, на всички пациенти ще бъде извършено пробонабиране за извършването с PCR-тестове. Тези, които имат нужда от болнично лечение, ще бъдат настанени в болнично лечение. Тези, които другите, ще бъдат съответно поставени в изолация или под карантина, в зависимост дали е положителен или контактен. И съответно спазването на противоепидемични мерки, дезинфекция, всичко това, което се прави навсякъде във всички домове, ще се направи и там. Пак ви казах, че във всички лечебни заведения не е задължително да се грижат медици в дома, ако хората нямат симптоми. В дома, в който това е социална услуга, има социални работници, някои от тях са и с медицинско образование, в голяма част от домовете в България. Тези хора, които нямат нужда от медицински грижи, могат да се останат в дома и да се изолират. Тези, които имат нужда от медицински грижи, ще бъдат извозени в лечебно заведение. Мистер Ангел, за повече лекари вярват в нуждата от... Първият към господин Кунчев. Доцент Кунчев, колко хора от новозаразените на ден като процент успявате да обхващате, тъй като доста заразени се оплакват, че никой не ги търси за контактни, което предвид 4000 може би е нормално. И второ към господин министъра, популярно в социалните мрежи придоби един клип, в който младежи играят кючеци в болница. Проверихте ли случая, в коя болница е, COVID отделение или въобще някаква яснота? Благодаря ви. Бихте ли уточнили точно... 4000 за установени заразения ден, колко успявате да проследите контактните лица, тъй като мнозина, включително и моето знати, се оплакат. Ще ви дам две подробности, които ще ви покажат откъде могат да дойдат проблемите. Че има забавяне в вчера в София са установени 1600 положителни. На тези 1600 се издирват около 5-6 хиляди контактни лица, на които трябва да се направят предписания да се връчат. Разбирате, че дори физически това е огромна работа. С превеждането сега на 20 служители на Националния център по обществено здраве анализи в РЗИ, мисля, че ще ги подпомогнем значително, но какво установихме? Немалък процент, в някои случаи до 10-15% от данните, които лабораториите вкарват, липсва телефонен номер на пациент. Това затруднява изключително много нещата. Опитваме се да ги търсим по други начини, през полиция, през къде ли не, но това е страшно губене на време. Немалка част от българските граждани, вероятно и част от вас, имат вписан постоянен адрес в личната карта, който не е настоящия. Така че се налага
оня ден се сблъсках с известен наш началник от полицията, който е поставен под карантина, ама и той и жена му се водят в Созопол. Каквото е посочено, това правим. Значи във всички случаи, когато давате данни, трябва да е ясно, че давате данни къде ще бъдете в момента под карантина, там където реално живеете, а пък съответно лабораторията да има точен телефонен номер, за да можем на време да ви дадем съвет, да ви предупредим, че сте поставени под карантина и да се спазват изискванията. Мълчи ли, господин министър, извинявайте, благодаря, колеги. Само да отговоря на въпрос. Последен въпрос след въпроса на Марица. Знам този клип, изгледах го. Трудно ми е да коментирам неща, които са неприемливи за всеки човек. Или си болен, или не си болен. Неофициално знам коя е болницата. Чакам днес официалния отговор от Министерство на вътрешните работи. Когато получа този отговор, ще разберете и лечебното заведение, и мерките, които ще бъдат предприети. Господин министър, може ли да кажете, казахте каква е заетостта от БГНС, един въпрос, казахте каква е заетостта на национална база, 30-20% за интензивните. За София, където натиска, казахте, е най-голям, да кажете каква е заетостта на легла. И освен това, ако може, за области, които може би този процент, има ли проблем в заетостта в други в области някъде, защото 30-20% казахте. За национална база обаче. Ако позволите само да допълня въпроса за леглата, ако заетостта на COVID-леглата е 30%, които са около 4-5% от общите, които ни представиха от здравната каса цялостно, защо говорим въобще за болнични, за хотелски стаи да се ползват за място за настаняване на COVID-болни и там откъде ще се вземат лекари? За хотелски стаи не говорим и за хотели. Единственото нещо, което съм направил, е разговора, който проведохме с вице-премиера и министър на туризма госпожа Николова. Тя изрази готовността си при необходимост, ако леглата в болничната система свършат, надявам се до там да не стигнем, така наречените полеви болници, за които всички говорят, за които всички коментирате винаги, знаете в началото на епидемията, такава беше направена в Арена Армеец, да не бъдат направени в Арена Армеец или в такива зали, да бъдат направени в хотелите. Това е възможността, която госпожа Николова предложи при изчерпване на леглата в болничната система. Към настоящия момент нямаме необходимост, нямаме намерение и планове да настаняваме пациенти в хотели. Отговорите нямаме такива. На въпроса ви, който касае, и това е последният ми въпрос, на който ще отговоря. Въпроса, който касае областите. Да, имаме разбивката по области. В Благоевград, например, е 53% в Благоевградска област заетостта на леглата. В Бургас е 28%. В Варна е 23%. В Габрово е 40%. В Пазарджик е 39%, в Перник е 36%, в София град данните сами към вчерашна база е 28%. Знаете, че вчера след срещата ми с болничните директори допълнително се разкриха легла. С нощи или днес сутринта заповедта на директора на РЗИ и София град ще бъде факт за разкриването на тези легла по болничните структури. Така че приблизително с около 1000 ще бъдат увеличени леглата на територията на София с тази заповед, с което този процент ще спадне. София област 17%, Търговище 41%, Шумен 65%. Казах ви, че заместник министър на здравеопазването пътува на там. И понеже ще ме питате, предполагам какви ще бъдат следващите стъпки, ако се увеличи заболеваемостта още. Следващата стъпка е превръщането на цели болници в лечението за лечението на пациенти с COVID на територията на София. Имаме и такава готовност. Тази готовност ще бъде приложена в момента, в който
50% от наличните легла на територията на областта бъдат запълнени с пациенти с COVID. От всички болнични легла в областта, а не от разкритите за COVID. Така че стъпка по стъпка плана е ясен. Благодаря ви на всички. Приятен ден. Моля ви само за още един въпрос. Лекари настояват в социалните мрежи под хаштаг локдаун за пълен локдаун и за цялостно затваряне на училищата. Обмисли ли се такава стъпка на този етап и вие казвате, че имате следващи стъпки? На какъв етап ще се случи това? Към настоящия момент не обсъждаме такъв етап. Обсъждаме с министъра на образованието всички мерки, които да бъдат предприети. И така, показахме ви на живо брифинга в Министерския съвет. От думите на здравния министър професор Костадин Ангелов стана ясно, че България навлиза в изключително сериозна фаза на разпространение на коронавирус. Призова да се избягват събиранията и пътуванията. Той увери, че има достатъчно предпазни средства, а днес пристигат още количества от медикамента Ремдесивир. Надява се през април да има ваксини и тези българи, които желаят да ги поставят. От главния държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев стана ясно, че Европа, цяла Европа вече е в червената зона. България се нарежда на 17-то място по брой новозаразени в Европейския съюз и на 10-то място по смъртност. И още от думите на доцент Кунчев той ще предложи мерките да се удължат и след 12 ноември и още да се ограничи работата на незатворените досега заведения, както и да се ограничи работата в офисите до максимум 50%. И учениците от 5 до 12 клас в цели области да преминават на онлайн обучение. Висшите училища също да минават на дистанционна форма. За хората над 65 години отново има предложение да се осигури така нареченият зелен коридор за пазаруване, т.е. да могат да посещават хранителните вериги в интервал от 8 до 10 сутринта. И още правомощия на министъра на здравеопазването да се командироват медицински специалисти от различни лечебни заведения и не на последно място лекари от доболничната помощ също да се включат в борбата с пандемията. Здравният министър Костадин Ангелов увери, че всеки пациент, който има нужда от лечение, постъпва в болница и няма опасност за живота и здравето на хората заради затварянето на клиниките. И както преди минути стана ясно, една от стъпките, които се предвижда, ако продължи този темп на ръст на заболеваемост в страната, да се преструктурират цели болници в столицата, в такива, които ще лекуват пациентите с COVID-19. Така накратко обобщаваме брифинга. Още акцент от него може да откриете на нашия сайт. Очаквайте след час и в обедната ни емисия. С това се разделяме за сега. Останете с програмата на БНТ.